Bonjour. Господин Янакиев, уважаеми дами, господа, журналисти. Je suis particulièrement heureux et sensible à l'accueil qui nous est réservé aujourd'hui lors de ma première visite officielle en tant que président de la FIA en Bulgarie à Sofia. Много съм приятно съм изненадан от вашият прием при първата ми визита в България като президент на Международната федерация по автомобилизъм. Et de voir un enthousiasme qui me touche profondément. Виждам ентусиазъм, който просто много ме радва. Je suis élu à la tête de la FIA depuis exactement aujourd'hui 4 semaines. Избран съм за президент на Международната федерация по автомобилизъм точно преди 4 седмици. Et lorsque j'avais eu l'occasion de m'entretenir avec le premier ministre, monsieur Borisov à Paris, et avec Jean-Yann Akiev, le président de l'UAB. Имах възможност да се срещна с министър-председателя Борисов в Париж и също така и с господин Янакиев. Et je dois les remercier pour le soutien qu'ils m'ont apporté. Et grâce à des amis comme eux, j'ai pu accéder à la tête de la FIA. И искам да благодаря за тяхната подкрепа и като приятели, които допринесоха да стана президент на FIA. Et j'avais promis que dès la première opportunité, je me rendrai en Bulgarie pour les visiter sur place et que ce serait une de mes premières visites officielles. И казах, че при първа възможност ще посетя България, за да направя своето първо официално посещение в вашата страна. Nous arrivons de Moscou où nous avons participé à une réunion qui est toujours en cours, Global Road Safety, sur la sécurité routière dans le monde. Идваме от Москва, от конференция, която беше посветена на глобалната безопасност по пътищата. C'est un sujet qui est capital dans le monde aujourd'hui. Това е въпрос, който е основен в днешно време. Cette année, il y aura environ 1,3 million de personnes qui vont mourir sur les routes. Тази година има 1 милион и 300 хиляди жертви по пътищата. Les prévisions pour les 10 prochaines années, c'est 10 millions de morts sur les routes. Предвижданията за следващите години, 10 години са около 10 милиона жертви. Avec le programme que nous souhaitons mettre en place avec les différents gouvernements dans le monde, nous avons comme objectif de réduire de 50% ces accidents dramatiques. С програмата, която искаме да въведем и да използваме, вярваме, искаме да намалим с 50% жертвите по пътищата. Et la Bulgarie est un pays très fort en termes d'adhérence pour participer à ces défis extrêmement importants pour le monde. И България е една страна, която активно участва по тези въпроси и ще допринесе за реализиране на програмата. Ce sujet fera d'ailleurs partie de l'ordre du jour que nous étudierons cet après-midi avec le premier ministre Borisov et avec le président Yanakiev. Това е въпрос, който ще залегне в предстоящата среща с министър-председателя Борисов и господин Янакиев днес. Il y a évidemment d'autres problèmes qui sont liés à l'environnement, à l'évolution de la planète, qui touchent très fortement la Bulgarie, des sujets dont nous parlerons également. Има също така и други въпроси, като опазване на околната среда, които също засягат България. Il y a également, bien sûr, le sport, avec la tradition qui existe sur les épreuves routières en Bulgarie. Също така, това е и автомобилния спорт. En 2010, il y aura en Bulgarie un rallye qui comptera pour le championnat du monde, WRC.
България през 2010 ще се проведе рали кръг от световния рали шампионат. Et l'UAB a un programme extrêmement ambitieux pour répondre à tous les problèmes de sécurité qui peuvent exister par rapport aux spectateurs, aux pilotes et aux officiels. И СБА има отговорната задача да се погрижи за безопасността, която е свързана с всички пилоти, зрители и официални лица и гости на ралито. Voilà. Je ne veux pas prendre plus du temps de mes amis, de vous tous journalistes, mais si vous avez des questions, c'est avec plaisir que nous y répondrons. Не искам да отнемам повече време на всички вас, присъстващите, но ако имате въпроси, ще отговоря на тях. Благодаря, господин президент. Аз искам да ви убедя от мое име, да ви уверя от мое име и от всички нас тук, че ние ще направим всичко възможно да се представим достойно за това огромно доверие, което получихме. И вие бяхте малко скромен да кажете, че и вие в последният момент дадохте своята дума това да се случи в България. Така че бъдете уверен, че ние ще се представим с достоинство, въпреки че това е една изключително отговорна задача. Що се отнася до това, което се случи вчера в Москва, аз искам да кажа пред вас, уважаеми журналисти, че за първи път в света се случва това, което вчера стана там. Поставена една много амбициозна задача, както каза и господин Тот, че трябва да се намалят този бич за човечеството, тъй като в света 1 300 000 души загиват. Чухме много интересни неща там. Например, в САЩ 6000 човека загиват поради говоренето с GSM. Представете си. Знаем, че и ние всяка година даваме тук около 1000 жертви. И България има сега един шанс, затова защото най-върховното ръководство е запознато с тази проблематика. Депутатите, които работят транспортна комисия, така че имаме голям шанс ние да подобриме това. Само 200 души, 20% да намалим, това е нещо много, много важно за нас. Аз мисля, че сега вие ще имате възможност да зададете своите въпроси. Заповядайте, може би даже Радко да помага тук под по-нататък. Имате думата. Колеги, да. Методи, да. БНТ. Благодаря, Радко. Господин Тот, въпрос от Българската национална телевизия. Какви са преимуществата за България от домакинството на кръг от световния рали шампионат и какви са конкретните рискове, които организаторите трябва да се постараят да избегнат? Ще имаме ли удоволствието да ви видим през юли в Боровец по време на състезанието? Благодаря ви.